Здравейте, здравейте, здравейте! Аз съм Мина, вие сте с канала на Unboxing DNA и днес ще ви покажа новите True Wireless стерео слушалки на Canyon или с кодовото TWS5. Започвам с външния вид и това, че кутийката е малка, сладка и при мен е лилавия и зеления цвят, но слушалките ги има и в черно и в бяло за по-консервативните цветове. Знаете ли, че четох проучване, според което, когато попиташ потребители, искат ли повече цветна техника, по-голямо разнообразие и избор на различни цветове и при устройствата, хората гласуват с две ръце за и казват, че искат да си купуват цветни джаджи, но когато им ги предложат, всъщност не си ги купуват. Черният цвят е най-продаваният от всяка една серия. С други думи, положението исках, но нямах желание. Но нека се върнем към информацията за True Wireless слушалките на Canyon. Освен чудесната цветова гама, те са на изключително изгодна цена. Затова може да си купите от всеки един цвят, за да ви подхожда на всеки един аутфит. Колко струват, ще ви кажа малко по-късно. А сега да видим какво има в кутията. Слушалките са в картонна опаковка и вътре самата кутийка с двете слушалки и отделно има USB Type-C към стандартен USB кабел. Няма нужда да казвам колко е яко това, защото винаги, техниката трябва да идва с USB-C кабел. Всичко друго е мъчение за потребителя. Точка. В кутийката има и още 3 чифта наушници с различни размери, защото нали още по биология в 5-ти клас са ни казали, че ухото на човек е толкова уникално, колкото и пръстовия му отпечатък. И като съм отворила учебника по биология, да спомена и още един фън факт. Ушите на човек никога, ама никога не спират да растат, от което можем да си направим 3 извода. Изберете си половинка с малки уши, защото след 10 години съвместен живот не се знае до кого ще се събудите. Второ, включените тапички с различни размери са супер. В даден момент ще ви трябва по-голям размер. И трето, абонирайте се за канала ни и така ушите ви ще запазят прекрасната си форма. Ако не е станало ясно от името True Wireless, тези слушалки на Canyon са безжични, защото да няма кабели е най-страхотното нещо на света. От Canyon обещават до 7 часа и половина работа на батерията с едно зареждане. Слушалките могат да се управляват и сензорно, за да приемате лесно обаждания или да превъртате удобно песните, които са попаднали в плейлиста ви, когато сте били в по-специфично настроение и точно в този момент не ви се слушат. И още една екстра, която харесвам тук. Може да се използват всяка по-отделно, не само заедно. Сигурно се чудите защо това е важно. Може и да се е моя особеност, обаче за мен е важно всяка една екстра да се използва и да няма разхищение на технологически възможности. Разговорите през Canyon TWS5 са ясни, чисти, микрофонът има шумоизолация, но все пак, ако помещението, в което се намирате, е доста шумно, това ще се отрази на разговора и от срещната страна ще различава гласа ви трудно. Което всъщност е съвсем нормално. Следващото мнение, разбира се, е субективно, но самите слушалки са доста удобни за носене и се усещат доста стабилни на ушите. Не падат при по-активно спортуване и имат сертификата със сложното име, което никой няма да запомни, IP33 за водоустойчивост. Което не означава да се къпете с тях в морето или в банята, а че ако ви навали дъжда, докато тичате да хванете 7 в отплиска, няма да се развалят. Ама вие все пак си имайте едно на ум, че вода и технологии нарядко вървят ръка за ръка. И след всичко, което казах за тези слушалки, е време за цената. Към момента тя е около 40 лева плюс-минус 50 стотинки в различните онлайн магазини. За кого биха били идеални тези слушалки? За тези от вас, които не са религиозни фенове на Apple и iProducti. За тези от вас, които са фенове на Apple, но не могат да дадат толкова пари за слушалки. За тези от вас, които могат да дадат много пари за безжични слушалки, обаче са решили да протестират срещу капитализма, като си купуват яки неща за без пари. И за всички, които обичат музиката и ги кефи да си я слушат навсякъде. А и не на последно място, за онези кринджари, които вървят по улицата, или седят в ресторанта, или изобщо са около нас, нормалните, и си вадят телефона, пускат го на спикър и си водят някакви безумно дълги разговори, които са достояние за всички присъстващи. С други думи, купи си Canyon слушалки, спести си кринджа. Чао от мен, приятели! Абонирайте се с камбанката за Unboxing DNA, да не пропуснете някой готин продукт, на който ще отворим кутията. Аз отивам на училище! Трябва да си изправя гърба, си изгърмам ужас. И ета бе идея. Не, това ще го направим после като покрива. Да, като какво? Ли транзишън? Да, okay. Как ги оставяш, почва да ги анбоксваш. Ай, вече как са. Е, това съм го наизостила тук. Това така. От Canyon обещават до 7,5 часа работа на батерията с едно зареждане. По-добре 7 часа и половина, защото 7 часа и половина. Да, всъщност, ами аз също съм в училище и по математика. От Canyon обещават... Ох, как се дрънах. От Canyon обещават 7,...
Оф, мато там тая точка, кой я е плеснал? Всички присъстващи ли беше? Не беше. Аз това си го измислих. А, добре. Yes, бе. Чао от мен, приятели. Абонирайте се за камбанката. За камбанката.